Казвам се Константин Бобоцов, граждански активист, участник в няколко местни граждански инициативи. Моите виждания са свързани с това как може да се облекчи документалната част по оформянето на самата инициатива. Голямото оръжие на този инструмент е, че в рамките на един месец местният парламент трябва да се произнесе по исканията. Гражданите на Пловдив са запознати с проблемите на зелената система. До това се стигна след като започна разрушаване на скали в хълм Бунарджика през 2012 година. Преди това е имал друг казус, свързан с културно наследство, опазването на Кинокосмос, където гражданската инициатива беше намерена като форма за пряко участие и въздействие върху местната власт по съответния закон. И тази първа гражданска инициатива за киното тогава даде успешен резултат. Киното беше спасено. И по същия начин се опитахме да въздействаме за по-добро управление на зелената система и със следващата гражданска инициатива, която учредихме през 2014 година, края на май. Тогава се събрахме в Дома на техниката с представители на професионалната гилдия и най-подробно бяха разгледани проблемите в управлението на този ценен за града ресурс, състоящ се от парковете на няколко хълма, Цар Симеоновата градина, която също е паметник на градинското и парковото изкуство, лесопарк Лаута, лесопарк Отдих и култура. За да се стигне до учредяване на една местна гражданска инициатива е нужно гражданите да имат обща култура по нормативната база, както и по спецификите на полето от теми, които засяга дадения проблем. И нужно е да се съберат и да обсъдят исканията си, като след това запознаят обществеността с тях. В рамките на един месец те ще получат възможност да участват на заседания на постоянните комисии в Общински съвет и оттам да влезнат на редовна сесия на самия Общински съвет, където да бъдат разгледани проблемите. Съгласно закона, гражданската инициатива трябва да осъществи едно учредително събрание, на което да се гласуват тези искания, но провеждането на информационната кампания би могло да бъде подпомогнато от общината и от районните кметства, като те предоставят платформи. Тези 50 на подписа и лични данни, които са нужни, тя да стигне до комисиите на Общински съвет и до разглеждане на сесия, би могъл да бъде облекчен.